Днес ще се изправим лице в лице дизайнер срещу строител. И ще видим кое е по-важно – идеята или реалността. И дали изобщо може да съществува едното без другото. Аз съм Кристиян Крумов, собственик и управител на КМК Luxury Build. Днес ще ви представим апартамент старо строителство в Лозенец, който реставрирахме заедно с нашия архитект Кристияна Начев. Тя ще покаже практични решения, а ние ще кажем какво стои за тяхното изпълнение. Нека видим. Започваме с входното антре, където позиционирахме едно голямо портманто, което е съставено от два модула. Модул за обувки в лявата позиция и модул за връхни дрехи, шалове, шапки, каквото се сетите. Портмантото е изцяло с изчистена визия, от под до таван е проектирано и... Да, но за да бъде от под до таван, трябваше тук изградим една преградна стена, само за да имаш един вграден шкаф, който не е толкова интересен. За мен следващия детайл е доста по-интересен. Имаме едно голямо огледало с едни доста така... Това ти харесва, може би, само защото, нали, имаш красиво стенно осветително тяло, което придава една много интересна светлина. Плюсът, нали, на входното антре е, че успяхме да разбием и две от стените, за да може да влезне естествено осветление. Да, но трябваше да ги разбием. След като ги разбихме, ти отново пожела да направим една колона, която да направим портал. Идеята тук беше да разрушим две тухлени стени и една врата, която се намираше в тази зона, за да може антрето да се приобщи към дневното и кухненското пространство. Да, но дойде строителният инженер и каза, че за по-голяма сигурност, след като трябва да сложим една метална колона, която трябваше да търсим заварчици да заварят и после трябваше да облечем с гипсокартон. За съжаление се появи тази колона, но от дефекта се получи ефект, поради факта, че се получиха два много интересни портала. Един към дневната и един към кухнята. Другото, което, нали, се получи, е, че се затвърди много хубаво ходовата линия от антрето към кухненското пространство. И тук отново нашата любима дизайнерка е заложила на нейните любими острови, които за мен си остават все така нефункционални. Не си много прав, поради факта, че островът тук не е само естетически елемент, а е функционална необходимост в разпределението на кухнята. Тъй като линейната част на кухнята е с много малка работна площ, се появява този допълнителен остров с така доста обилна работна площ, върху който готвачът може да се вихри в кухнята. Освен това, той е визуално свързан с линейната част на кухнята, като идеята е обема да бъде изяден. Линейна част стига с тия архитектурни и дизайнерски неща. Я да я покажем на хората и всекидневното. Хайде! Идеята за дневната беше да проектираме една цялостна композиция, съставена от една голяма библиотека в дървесен декор, която да прелее с TV модула, съставен от конзолни чекмеджета и ламперия, която е в същия материал като кухненската част. Идеята е да се направи една препратка от кухнята към дневното пространство. Да, но за твоята препратка стои моят труд, защото тук искаше да вкараме едни комуникации с едни вградени въздуховоди, за да имаме комуникация от телевизора към конзолния шкаф. За да нямаме стърчащи кабели. Никой не харесва стърчащи кабели, Кристияне. Да, но тук положихме още по-голям труд, за да скрием нещо не толкова малко. Това е един вертикален радиатор, който всъщност беше хоризонтален. Тук имаше един прозорец и трябваше да преместим радиатора тук, за да се отвори гледка към тази хубава тераса. Да, но освен терасата, с позиционирането на този голям прозорец влиза повече естествена светлина към дневното пространство, както и към антрето. Другото, което също направихме, е, че сменихме позицията на вратата, а именно я поставихме до самия радиатор, за да може дивана да се бутне максимално до прозореца. Обаче това работно място доста ми харесва как се получи. Доста практично и удобно. Преместено е в дневната. Като говорихме за работа, нека ви покажа къде сме преместили и комуникациите. Чакай, Пепи, сам ще влизам, тук е тесно. Първа ревизия. Водомер. Втора ревизия. Комуникации, както казах преди малко на работното място, което ми хареса. И трета ревизия, бушониера. Това колко строителни усилия ни костваше, си нямате и на идея. Стига вече с тези технически изпълнения. Елате да видите минималистичната детска стая.
Детската е в супер минималистичен стил, като основно сме заложили на белият цвят. Позиционирали сме свободно стоящи мебели, като гардероб, легло, скринове, маса, столчета, за да може да се освободи повече място за игра в центъра. Другото, което е като идея за свободно стоящите мебели, че те с времето, с развитието на детето ще се подменят. В тази стая също така сме поставили осветление, което е с една много топла и мека светлина. Осветлението е хубаво, стаята не е лоша, ама да покажем на хората нещо интересно и преминем към спалнята. Това е една от най-уютните спални, в които съм бил. Нашата дизайнерка винаги залага на много интересни осветителни тела. Тя е голяма фенка на осветлението, както ви казах и в предния клип. Ама гледайте сега тук какво става. Нека бъде светлина, тя е навсякъде. Криси, ти няма ли да кажеш нещо? Както в останалите помещения, така и в спалнята, осветлението е разделено на две функции – емоционално и функционално. Дори тук при тази тоалетка, която все още не е оборудвана, имаме едно осветително тяло. Другото нещо, което се сещам в момента да кажа, е, че всъщност дизайнът на осветителните тела е визуално свързан с дизайнът на мебелните дръжки. Не са ли готини? Чакай. Пепи, предстои най-интересното. Айде ви покажем и банята. Започваме с душ зоната. Имаме линеен сифон с плик цепене на плочки, вградена душ система. Активатора на душ системата е центъра на 4 плочки. Питата на душ системата е центъра на 4 плочки. Нашата дизайнерка е толкова педантична, че тия неща ги гони до последния милиметър. Забележете как върви фугата. Дори етажерките са на същото ниво. Както винаги, заложили сме на качествена структура и активатор Wowfen. Продължаваме към зоната с тоалетната. Тук имаше доста интересен казус, защото тук имаме една интересна ниша, която се опитах да я накарам да не я правим, защото е 8 см широка, на 20 дълбока и трябваше да вкараме LED осветление вътре. А вие ми кажете как да го вържа това LED осветление. Както и да е, тя диктува правилата, така че правиме го. Преминаваме към мивката. Тук имаме отново спазената линия. Плота е изграден от конструкция от едни специални профили, ще ви кажем някой друг път. Гранитогрес, рязан по 45, фугиран с епоксидна фуга. Горе-долу това е, което може да се каже по банята. Има доста детайли, които искам да кажете дали ще ви харесат. Също ще е интересно да напишете в коментарите колко пари според вас струва тази баня. И не е важно всъщност колко струва, а че е изпълнена точно така, както е по проект. А пък тук успяхме да вградим един шкаф, в който скрихме водомерите и един малък проточен бойлер. И искам да изкажа моите благодарности на Кристиан и КМК Luxury Build за чудесната им работа.